История моей семьи. История на семейството ми. Мой дед родился в 1889 году. Дядо ми се е родил през 1889 година в село Кареклия, от Тараклийския район на Молдова. Село Кареклия е било основано на празно място от български преселници някъде около 1860 година. Дядо ми е изкарал 4 класа в местното църковно училище, но е бил принуден да се откаже да продължи, защото починал баща му. Трябвало да работи, да помага на майка си. Той беше известен с уменията и познанията си в селското стопанство, градинарството и отглеждането на лозя. Помня, че дворът ни беше украсен с ябълково дърво, на което последователно озряваха 4 сорта ябълки. И създаде Господ Бог човека от земна пръст и вдъхна в лицето му дихание за живот. И стана човекът жива душа. И насади Господ Бог рай в Едем, на изток. И там настани човека, когато създаде. И направи Господ Бог да израстат от земята всякакви дървеса, хубави на глед и добри за ядене, и дървото на живота посред рая, и дървото за познаване на добро и зло. През 1914 година го мобилизирали в руската армия и го изпратили на руско-австрийския фронт в Карпатите. Той взел участие в боевете само няколко месеца и в сражение бил ранен в ръката. В болницата му ампутирали част от китката и го уволнили. Трудно му е било със съкатата ръка, но дядо не се предавал. Заедно с цялото семейство обработвал около 30 декара ниви, 10 декара лозя и 10 декара градини. Живееха нормално. Например, у нас имахме своя градина, лозя. Нашите лозя съществуваха най-хубави, между прочим. Дядо беше очень такъв, той садовод, очень любител, виноградар. Всичко имахме, всичко. Сад. Сада очень хубав беше у нас. Грозди. Лозята очень хубави бяха. Дядо въобще той, много старателен. Много хора до Вадя, аз спомням да казват, че са учили от дядо. През 1940 година Бесарабия влезе в състава на Съветския съюз по силата на Немско-съветския договор. Българите посрещнаха Червената армия с цветя. Българите умеят да посрещат с песни, с вино и ябълки и вярвали на думите на комисарите, които обещавали, че тази армия носи на щиковете си свободата, равенството и братството и че всички вече ще бъдат щастливи. Но времето на митингите свършило и някой съставил списъци. Идваха през нощта и арестуваха свещеника,
защото носил със себе си опиума за народа. Учителите, защото учили децата ни на не каквото трябва. И най-работните селени. Тях сигурно нямаше в какво да ги обвиняват, хората просто си работеха, да ги нарекоха кулаци. Имаш крава, всички имаха, тогава си в тая група. Имаш волове, всички имаха, пак там. Имаш коне, нужни са за каруците и вършенето, в списъка. Никой не знаел какво правили с арестуваните. Само слухове пълзели из къщите. От време на време вечер хората чували далечни изстрели от към изкопаните от водата дерета край селата. Дядо през 1940 година не го арестували. През 1949 година в цялата Молдавия съветските органи извършиха принудително изселване на така наречените кулаци и врагове. Така семейството на дядо ми попадна в списъците и всичките нас ни откараха с товарни вагони в Сибир. В 1949 година. Июнь месец. То беше сред нощ, июнь месец, забравих какъв ден, лопа посред нощта на пенджурта и знаком глас на нашия кварталния, мама го позна, обади се Дона, отвори. И мама отвори вратата и той влезе с други хора, военни, и причета кой у нас трябва да бъде вкъщи. И отбеляза кой има, кой го няма. Тати го нямаше, само ние бяхме мама и ние децата. И каза да ни изляваме от къщи ниде, да ни се махнем ниде. На Сабахлен, като насъвна доди машина до нашите порти. Нас не изведа и натваря. Но със себе си не дава да вземе много. Само взехме дрехи да се привлечем, такова. И с машината на закара на станцията. Там нас начакаше вагони. Тие бяха такива товарни вагони. Нямаше пасажирски това време. И машината даде назад и настваря вагона и каза да ни изляваме. И там тоже стоеше човек, вардеше да ни изляваме. Но грозно беше. Много хората плака вътре в вагона, който вънка родови, дето остана в селото. Ти дода да не изпращат. Беше голям, се дигнал рев, беше грозно. Косите ни се дига. Аз бях 6 годишен, помня хубавото време, защото това няма как да се забрави. То беше голяма трагедия на нас. Ние не чакахме, че това може да бъде. Натваряха и ни обясниха, де навозят, за какво навозят. А тогава се дигна голям рев в вагоните. Много ще беше прощаване с родината. Ние последния път се виждахме в своето си село и аз помня, че силно плаках. Но аз тогава не разбирах кое е това родина, родна земя. Аз плаках силно, но на самичък мислех за родовите, дето оставях тук леля, баба. За тях плаках, но не знаех, че това аз плача за родината си. Нет, мы совершенно не знаем. Мы не сметаем, что это оно вечно уже. Ти даже не знаеха, где отиваме. Не даже не знаем, где утевами и за кого утевами. Ти сметаха, че не утевами на верную гибель. Все, там уже конец, там все. Обратной дороги нет. Ну, вървяхме ние 10, наверное, се вървяхме в този поезд без конца и края. Товарняк, грохот. Это ужасно беше. Път дада солена риба, гарбуша, червена тя, той месото. Но ядахме друго, какво да идеш, което дава, то идеш. А пък сетния вагона не уторя.
Един-два дена ни отварят вагона, не спира. Как се получи, се вървим и вървим. Всичките станции дават на нас зелена улица и се вървим. И ни спират, ни откриват врати да дадат вода. И аз на мама къса дрейте, дай ми вода. И тя от тези сълзи нейните, като капя, това беше в мене вместо вода. Тя ревеше, какво да ти дам, няма. Аз не разбирах, 6 годишен, дай ми вода и все. Крещях, дай вода. И ляба не ми стигаше. Пайка дава, аз не ми стигаше ляба. Не можех да се наям. След това Господ Бог взе човека, когато създаде, и го посели в Едемската градина, да я обработва и да я пази. Попаднахме в степната част на Алтайския край, в Устипристанския район. Докараха ни през август, когато през нощта започваше да замръзва. На пусто място нашите българи показаха своето трудолюбие и воля за живот. Беше уже студено, на пола си. Всички на пола. Но там ние, конечно, взехме самое необходимое от дома. Ну, начинаха нашите българи да се приспосабливат. Отдезаха една была желязна печка, желязна бъчва. Не знам, аз правилно ли казвам, не. Желязна бъчва направиха типа печки. И начинаха, който взе брашно себе си, взеха да лепят лепешки, да лепят, да прямо печат на тези с печки, децата плачат, искат да едат. Кой вънка там, потлон се развежда там. Но кото, там никой не умре от глад, короче говоря. Нашия българин от глад няма да умре никъде. Ну и казаха и строите. Давайте, що строите, тук уже ще живеете. Ну и казаха там где да се строят. Нашите родители строиха, но то уже беше начинаха се холода. С боси крака месеха глина и строяха от глина домове. Бързаха да свършат до идването на зимата. И смогнаха, въпреки че стените не успяха да изсъхнат. А студовете стигаха през зимата до минус 50 градуса по Целзий. Беше очень трудно, очень трудно. Но нашия народ той въобще. И това. Мазаха там, но отвънка студено, от къщи пала топло. И то такова беше къща, полуземлянка каквато. И взе да покарва, ти дето мазил, ти взе да покарва чуть ли ни то овес, ни то колко покарва там по доварите. Сыра страшно беше. През първата зима стените замръзнаха и когато започнахме да палим печка, скреща започна да се топи. Ние обирахме водата с парцали и започна да расте овес по стените, защото в калта слагаха овесена слама. След това постепенно той съхна. Пролетта, когато се стопли, стените паднаха. Хората хубаво, добре напосреща. Добре, не можем да се обижаваме. Хората очень хубави там, деля с последното. Даже от един чикандур има, значи, пополам горяща, казва, Доно, това на твоите деца, това ще се остави за моите деца. Деля с последното хората, разбирана. Много се чувства на нас хората. Вижда, дето ние сме работни хора. И плака за нас, като ние уже съдигнахме насам да си отивам къде дома. Изпращана и плакаш, всичка улица плакаше за нас.
Като оцени местните природни условия и след като роднините ни му изпратиха по почтата семена, дядо се взе да прави градина. На прозорците разсаждаше пипер, домати, зеле и в края на май ги засаждаше. За късото сибирско лято му озряваха домати, пипер, краставици, зеле и други. Местното население ги гледаше като чудо. Весната майка ми ще ми пусне някоя друга зеленче семена и ще ми изпроводи. И аз ще сея манинко, там не озряваха. Там седи картофи. Много се порастява картоф. Там друго нямам. Тук ние имаме тук ябълки, цързали, правим сушено, може да свариш компот, такова. Там няма такова нещо, не расте. Пътладжана не успевава да оздрява. Имаше един дядо градинарен, там беше направил градина, хубава градина. Всичко имаше. Аз ви казвам, той вече загради, там не че открито от тея тако. Ти заградиха нашите и от дважда да гледат. Ой, да у вас тут как рай, слушайте, что это такое? Ну, той все время там, все время кот си полива, все время кот си подкармлива, удобрения досипва там. Сигурно е било през 1950 година. Дядо написа писмо до останалите в Кайреклия роднини да му изпратят лозови пръчки. Отначало той провал да сажда лоза. Той не отначало беше. То сетне ли в първи дни времето и лоза нямаше да може да сажда. Сетне той като нашите хора са пооживяха там малко. Като минава няколко пара лет, той взе да пише дома тук. Имаме родственики, да му изпроводят пръчки, лозени пръчки. И искам да сада тук лози. Но ти му изпроводиха завърнато там, увито там, короче говоря, да не изсехне всичкото, той прорва копра и той укрива го за покарване, то покара, но не може нищо да се получи, последствие замръзна. Той где-то пару раз той се пита, 2-3 пъти той се пита, но не се получи. Не се получи. Студена, сурова зимата там, очень сурова. Казваме, вини 1 сентября отиваме в школа, уже падат хлопи снега, уже вот все, там уже и той укрива и нищо не може да направи. Земята дълбоко промерзава и замръзна, всичкото замръзна. Но когато там расте, у нас растеше изключително. И дома и сега до къщата имаме една ябълка, значи тя има там колко? 6 сорта на една яблони, 6 сорта яблоки, той ги калирува. Тогава той, след 2 неуспешни опита да засади лозе, през 1952 година пак написа на роднините ни и те му изпратиха фиданки. И до къщата ни създаде своя градина. Ябълките устояха на студовете и даваха редовно плод. През 1953 година се родиха първите ябълки. И заповяда Господ Бог на човека и рече: от всяко дърво в градината ще ядеш, а от дървото за познаване добро и зло да не ядеш от него. Защото в този ден, който вкусиш от него, без друго ще умреш.
През 1957 година на дядо и семейството му разрешиха да се върне в родината си, в село Кайраклия, откъдето бяха изселени. И всичко трябваше да започне отново. Сетни 9 години ние живяхме там. В един прекрасен ден викат нас, нашите родители викат ги в контората. Дойде упълномочена и от района и казва: вы реабилитированы, вы свободны, вы можете ехать куда хотите. И на родину, и на родината да си идите, може где-то искате там да идите. Ну и, конечно, нашите родители, да всичките се върнаха назад, всичките. Всички се върнаха назад. Баба, дядо, стари хора казаха: те искам да си умрем на родината. Простые люди, которые в 1949 году настороженно... Обикновените хора, които през 1949 година посрещаха с недоверие преселниците, ни изпращаха с благодарност и сърдечност, тъй като нашите българи завоюваха тяхното уважение заради трудолюбивия и миролюбив характер. Дядо, въпреки че беше пенсионер, помагаше в лозето и градината. Той почина през 1965 година. И 7 января 1965 года дядо